Виждам в хората на лагера страхотен ентусиазъм. Това е невероятно. Те правят всичко възможно да се научат и като инструктор на този лагер това ме прави горд да гледам развитието на всички тях и това е моята цел – да гледам участниците в лагера как правят най-доброто, на което са способни. Очаквам много добра борба от всички участници. Нивото тук е много добро наистина и всички в лагера са много силни. На този лагер искам да дам съвет на участниците да тренират силно, защото това е най-важното нещо.